Гриша, ти си наред. Да, не. Леле, майсто се появи пак. Просто правите нищо, ние слушаме и излизаме Ja bij hen zeg. Може и на ръка. Не може как. Ba, ja bij hen. С ръка казваме. Ja bij hen. Още изпърша, докато се раземе. Много фаща изклечка. Тя с ръка, бе. Аз като фащам изклечка, ще Papa, ме papa. избори. Kijk, lief. Ja, kijk. Zeg, wat doe je nou? Zeg! Чакай с ними двамата, бе. Но, стих. Видео. Лапичка това ще прави. Хайде. Oké. Ай! One, two, three. Тя ми го хвърли лошо. Кучето! Остана! Той каквото си е направил, това ще е. Аз ще хвана на свирен. Xong chưa? Không chịu đổ. Hoa đổ đi Hoa ơi. Hoa đổ đi, Hảo đổ đi. Có chị đổ đây, chị đổ đây. Ти си номер едно. Có nó chắc được không còn hay. Được cái gì? Nào. То сега повече години е край само. Хайде, нали? Филип, как вървим там? Първа серия готово. Нашия управител, новия Ông đang управител. ăn gì á? Много слагаш принци. Вие Много. осигурихте ли пирам на персонал? На екипа? Трябва да е на по-малко. Нямало. Трябва да го намалиш. Трябва да го намалиш. Не, ето тук трябва да го преместим. It's okay. Давай. Да флипте. Мири, готов си, давай. Готов си. Няма да може да е наред. Мири, още малко. По-високо. Браво. Вики ще носи движение. Аре, Кремен ще носи движение. Ето за Кремен ще носи. Ай, Свирине, какво става? Всичко направи за финал. Браво. Да не рискувам като тебе на земята. Да. Тя ме е върли от 5 метра. Кричо, да опитаме сега да ти я подхвърля. Как бе? Абе, как да не иска? Свилен дори не е скрита лимонка. Той баници върти вкъщи.
Това не е достатъчно изпечено. Добре, щом се отделя. А ли толкова? Виж от бейките. Горещо бе. Мама ли? Да не стане някой фал. Много се концентрира. Как гледаме гледам това как се обръща така, аз не мога да обръщам на колечинка, пък остава къщовете, тя си знае. Много ми хареса днеска да знаеш. Още по-голям тигана става по-лесно. Дай да пържим, защото това не можем да насмогнем. Дай да пържим, хайде, кой ще пържим? Пържим? Thật lâu lắm đi. И аз съм доволен. Началото бях скептичен, викам сега, какво ли маца? Началото бях скептичен. Не, много. Дори Бабов, това е в програма на Слава Никачи. Тя си го върне на право. Да, по-моето не знам да решим. Више. Браво, Кръни! Браво! Hơi chá rồi, hơi chá rồi. Да. Rồi kiểm soát này, em quay phim rồi. Các chị em là một quay phim rồi. Cái này của bọn nó giòn á. Браво, правилно е съвет на лед. Тя как си Khai hả? Khai hả? Браво, Огън! Dạ, yes. Wow. Okay. Ok. Dạ. Đó là chị ta ngồi nào. Come in, madam. What? No. Sắp ra mua không làm nó ra hả? Dạ. Muốn vào đó. Snail. Mò bà đi lùm nữa hả? Mà nó lồng nữa. Боже, Крими, как ти се изправи? Айде, мой томиче. Айде, Bạn làm ok. Виж само тия пико дали са готови. Ôi rang anh chị ơi. Xong rồi, thì mà ra hay. Không có khách đòn luôn. Cứ dọn lòng cho nó ăn giống như. Айде, добре, айде, Венуша, айде, Guys, look at here. прави палачинки. Picture. Айде, сега ще видим какво ще направим. Как да гледаме на какво ще направим? Това не е водка, Христо. Това е еликсир, това е лекарство. Така. Да, точно така. Това е лекарство. И сега трябва да я запалиш, някой да клони. Айде. Да ме дръж, бе. Дръж. Окей. Право страх се. Така моето ли? Да, страх. Ясно сте ни направили. It's perfect. Yes. Five minutes more, Yeah, yeah. we'll be ready. Окей. Мадам, айде, долу. Чай, първо обърнете, види какво ще стане сега.
Ajde, rešte. Ajde. Ajde, rešte.